Здравейте, аз съм Красимира от Майко Мила и днес ще се возим на това чисто ново, напълно електрическо Volvo EX90. Защо? Защото в Майко Мила най-накрая направихме един проект, за който мечтаем отдавна. Проект за пътна безопасност. Искаме да представим как шофьорите в днешно време трябва да се движат по пътищата, така че всички да останем живи и здрави. За да можем да научим тези правила за движение по пътищата, сме поканили при нас изключителен човек, специалист, експерт. Казва се Янаки Янакиев. Той е дългогодишен навигатор. Работил е с едни от най-известните български автомобилисти, най-известните български имена в автомобилния спорт, включително с Димитър Илиев. Заедно са носители на Купата на България 6 пъти. Така че ще разчитаме на него да ни покаже различни ситуации, как да се измъкваме от тях, как да бъдем адекватни на пътя, така че ние и останалите участници в движението да си отидем живи и здрави по къщите. Здравей! Радвам се да те видя. Качваме ли се на тази кола, за да ни научиш как да се държим като адекватни хора на пътя? Разбира се, надявам се да бъдем полезни на всички ваши зрители. Супер! Айде, качваме се! Казвате и тръгваме. Да, тръгваме. Окей, тръгваме. Това дали е кола, която разпознава пешеходни пътеки, знаци, нали има и такива вече, които всичко правят вместо тях? Пешеходци би трябвало да разпознава. Да разпознава, да. По принцип Volvo са едни от иноваторите, които вкараха това с пешеходците, да разпознава пешеходците и да ги отчита и да намаля, когато види такива пешеходци. Колана ще сложиш? Може надясно, да. Можеш излезем на черни връх. Леко! Оп! Извинявай. Знам, че не трябва нищо аз да казвам. Да, аз си го видях този, но аз съм длъжен да реагирам, защото от твоята гледна точка може да се има нещо друго, да. Какви са твоите наблюдения? Хората в днешно време, като се качат на колата, какво им липсва като навици? Какво трябва хората да знаят, когато се качват на една кола? Особено ако е чужда, примерно. На първо място, ако забелязахте, когато седнах в автомобила, аз наместих абсолютно всичко. Седалка, огледала, волани. Защо? За да ми е по-удобно на мен, когато управлявам автомобила. Също така огледалата са много важни да са наместени, защото те ни дават какво се случва зад нас. Както преди малко видяхме от ситуацията. Реагирахме на някаква кола, която идваше от някъде малко по-бързо от нормалното, която не се съобразява с нас. Следващото, което е, хората трябва да бъдат много спокойни, когато управляват автомобилите си. Да. Не трябва да се изнервени, защото виждаме в ежедневието, че всеки бърза за някъде. Ето както този пред нас в момента. Той е с Майбах. Но това не му дава право и той има 4 гуми, където се движи, ние сме на 4 гуми. Така е, да. Трябва да бъдем спокойни и толерантни към останалите. Другото много важно нещо, което е в движението, както забелязвате в момента, може да забележите на каква дистанция се движи аз спрямо от останалите автомобили, а забележите те на каква дистанция се движат. И при едно колко е нашата горе-долу на око? Ние си имаме такива като неписани правила, около 3 секунди трябва да е дистанцията или с две думи, ние трябва да можем да реагираме в дадена ситуация. Ако автомобила пред нас спре по-рязко или някой пешеходец излезе или дете, то естествено инстинкта не е да набиеме спирачката веднага, значи това почти сигурно е, че вече сме се ударили. No. Нашата дистанция е нашата застраховка или нашата сигурност, за да имаме време да реагираме. Защото, както виждате, светофара светеше червено, автомобилите са спрели и да бързам и да не бързам. Няма къде да идеш. Пак ще спра след малко за светофара. Това няколко пъти дневно аз като карам, така крещя по други шофьори. За къде бързаш, като пак ще на време на червеното и ще чакаме един до друг наредени? Да, разбира се, аз това се чуля на някои от хората отляво, от дясно те изпреварват и на светофара сме почти кола до кола заедно. Да, е много неудобно да го погледнеш през прозореца тогава. Което е безмислено. Нервни шофьори ли са българите? Ежедневието ни изнервя. Отиваме на работа, примерно в работа някой ни изнервя. Ние се прибираме в къщи и пренасяме този негативизъм в дома. А между дома и работа е пътя, когато се прибираме. Къде си го изливаме, както се казва, защото не можем някъде другаде и на колегите, които са около нас, а те даже и ни познават кои сме. Ти лично помниш ли кога за първи път се качил на кола? На мен фамилията ми, както се казва, е свързана с моторните спортове, предимно мотори. И колкото и да желаях и да исках, баща ми
не ми обръщаше внимание и не искаше да ме научи. Един колега тогава, с който работех на едно място, имаше Москвит 408. И скоростни му бяха тук горе като на този модел, само че с ръчни, не електрически. И всичко беше с такива луфтове, че докато включиш първа или някаква друга скорост, беше някакво чудо. Доста трудно им беше в началото, но благодарение на него, това бяха първите стъпки. Аз му случила на Лада. Моята майка, като навърших 18, каза, това ти е подаръка за рождения ден, шофьорски курсове. Супер предвидливо. И на една Лада, майко, какво мъчение беше. Наистина хората в днешно време абсолютно не си дадат сметка какво улеснение е да карат съвременните коли. Добре, ние сега си караме в един най-обикновен делничен ден, час пик, булевар Черни връх, любима дестинация. Сподели ни по твоите наблюдения, кои са най-честите рискови ситуации в едно градско каране? Лошото е, че когато управляваме автомобила си по един и същ маршрут, ние не наблюдаваме всички тези знаци, които са около нас. Просто се движим от точка А до точка Б по инерция. С две думи, просто гледаме автомобилите. Има ли сте такъв случай, примерно тръгвате за някъде за по-дълъг път, обаче имате някакви проблеми, нещо мислите в главата си и в един момент се пристигате, моменти ви се губят от самото пътуване. Нали? Това значи, че ние не сме били 100% в движението. Ние просто минаваме инерционно. Но трябва да се стараем наистина да сме на 100% на пътя. Сега те гледам, държиш си ръцете както трябва, както са ни учили при мене преди 25 години инструктора. А защо си ги държим така ръцете, а не така? А не така или така. Мога да дам елементарен пример. Какво не е физическото състояние? Ако ръцете ми и двете ръце са на волана или горе-долу на нивото на раменете, и двете ми рамене са в една позиция. Ако се свали едната ръка долу, едното ми рамо слиза малко по-надолу. Има много леко изкривяване в гръбначния стълб, което ние в момента не го усещаме, но в по-дълъг път, когато управляваме автомобила, започва да ни боли кръста, седалката ни става неудобна, не може да се я наместиме. И затова ние препоръчваме и двете ръце по възможност, по-дълго време. Казвам, че примерно сега, ако тръгнете за морето 300 км, трябва да стоите така. И когато пристигнете примерно до морето, да помолите се колегата до вас да ви откопче ръцете, защото вече са се схванали. Вече са схванали, да. Нали? Другото, което е много важно, когато управляваме с две ръце, ние можем да реагираме веднага. Надали в дадена ситуация някой ще реагира с едната ръка да завърти на някъде волана. А всяко едно преместване на ръката на волана, колкото и да сме бързи, е една секунда. Да, все пак има една секунда, която може да е решаваща. Много голяма част от нашата аудитория са хора с деца. Имам чувство, че в България все още трябва да водим разговор за това как трябва да обезопасяваме децата в колата, защото това е важно. Защо като дори с 50 км в час да караш, ако натиснеш рязко спирачката и това дете отзад е така свободно движещо се на седалката, може да изсвърчи през предното стъкло. Но да, дай да се включим в кръговото. Не, пак мога да си говоря, но мен не ми пречи да си говоря да си включвам. Знаете ли, аз преди една година станах дядо. Честито! И разбрах какво е към децата, детски столчета. Бях се отдалечил малко или много и вече осъзнах какво значението. Припомних си с две думи, както преди време беше за децата с детски столчета и така нататък. Внук ми го свикнахме да стои в детското столче. Колкото и да недоволства и да не му е комфортно, там му е безопасното място неговото. Защото както ние сме седнали в момента и сме сложили обезопасителните колани, така и той по същия начин. Колко по-дълго пътуват малките деца, толкова повече не искат да стоят в седалките си. Значи, примерно сега се движиме грубо с 70 км и не дай си Боже нещо изкочи, на нас инстинктът ни какъв е? Набиваш се на спирачката, да. Ние мислим ли какво е обезопасено в автомобила или нямаме, ако предварително не сме го обезопасили? Отпред слагаме колани, нали? Това вече е ясно, но отзад много често хората не си слагат колани все още. Ние го няма този навик. В нашия YouTube канал има такива видеа, които може да видят примерно някой зад мен, ако е седнал, не дай си Боже нещо се случи и аз ще катастрофирам някъде. Да. Аз съм с обезопасителен колан, нали?
Примерно човека зад мен е около 70 кг, тези 70 кг са в гърба ми и ми мачкат моята седалка и аз какво като съм с Като си с колан, да, така да. Нали, а този човек не е някой, близък не е, що е в нашия автомобил. Няма ли много знаци в България? Много. В един момент ние се объркваме какво трябва да правим, с колко километра трябва да се движиме. Аз също съм с нов автомобил отскоро, който чете знаците. Ами то е едно непрестанно пюкане. Тук имам 20, там имам 60, изведнъж става 40, после 70, после... Аз дори не виждам това, което той вижда. Ако му пуснем, примерно да следва предния автомобил, да, или да следва знаците, ние сме вътре в постоянна динамика. Точно или ще спираме, или ще ускоряваме, или ще спираме, или ще ускоряваме. И това защо е така? На какво се дължи? Защо са ни толкова много знаци? Лично не мога да си отговоря на този въпрос, но ако ви слушат тези хора, които отговарят... Къде да гледам? Вземете мерки. Прекалено много знаци. Как би коментирала състоянието на пътищата? Допринасят ли за това да стават повече инциденти? За съжаление трябваше да стане, ето сега мога да видите вдясно как ще не изпреварят. За съжаление трябваше да става някакъв... Номерът е страхотен. Да. Трябва да стават някакви такива нещастни случаи, за да се осъзнаят наистина, че пътя не е в добро състояние. Не бих казал отлично, а добро състояние. Защо? Всяка една неравност или дупка, която е на пътя, е предпоставка за происшествие. Защо? Ако сте ходили извън България, повечето от автомобилите си карат ето така, направо, без да криволичат. Точно така. Да няма ето тук да стои в лента си, или ето тук, или да нарушава другата лента. Просто си карат направо хората. Ние тук не можем да караме направо. Защо? Защото вечно избягваме нещо. Така е, да. Вечно заобикаляме нещо. Да. Идват, предполагам, при вас в вашата академия за безопасно шофиране хора, които са начинаещи шофьори. Нали? Да. От какво се оплакват те най-много? Всъщност, какви са техните предизвикателства? Защото аз наистина съм взела книжка 2000-та година, ти много преди това. И преди малко си говорихме, че младите шофьори всъщност се оказват в една джунгла, в която ние сме като някакви освирепели. Ние сме хищниците. Да, и те милите. Аз не знам как се оправят. Аз ако сега трябваше да взимам книжка и да ставам шофьор, нямаше да го направя, най-вероятно. Ами много е сложно. При нас идват също такива, които тепърва са взели шофьорски книжки. Може да прозвучи малко недобре за автоинструкторите, но много малко хора от тях наистина преподават на 100% всичко това, което трябва да знае един шофьор. Разбира се, аз съм за да се увеличат часовете. Аз съм за да се увеличи цената на шофьорския курс. Преди малко си говорихме за пътища, всеки казва няма пари. Колко струва един човешки живот? На ден, ако погледнем статистиката, колко хора загиват. За мен не трябва да се пести от човешки животи. Да. Защото ние даваме прекалено много жертви, без да имаме войни. Повечето, когато вземат шофьорския изпит, дадат им шофьорската книжка и те си казват, край аз мога. Да. Аз вече мога да управлявам. Само че шофьорската книжка не управлява автомобила, управляваме го ние. Много лесно сега, ако дам газ, мога да вдигнем колкото е възможно да вдига автомобила. Но можем ли да го овладеем в дадена ситуация в определени километри? Някои могат, други не могат. А представете си един човек, който за първи път се качва в автомобила, трябва да натиска съединителя, трябва да подава газ, трябва да натиска спирачката, трябва да гледа знаците, трябва да се ориентира в трафика и в движението, което го заобикалят. Да. Как се справя? Не знам. Какво по-напред трябва да помни този човек? Да, не знам. Аз съм ревала със сълзи на времето, си спомням. И много разбира се, рехаво беше движението тогава. Но пак ми беше много трудно. Наистина не знам какво е в момента. И вземе на магистрала. Според вас, какви километри се движи новия шофьор на магистралата? Не знам. Той в града е карал максимум 50 км. Някои от тях не са излизали на магистрала. Не са ги водили изобщо? Не са ги водили, да. Тоест той продължава да кара с тази скорост ли? Добре, да вдигнем още малко 70 км. А 70 км за магистрала е ужасно опасно.
Особено ако вземем предвид тези камиони, които са. Да, така е. Защото те са на километър, той днеска трябва да мине определени километри. Аз също леко се напрягам, като трябва да пътувам извън града. Много се бърза. Мене и тези дети светкат отзад и те притискат, също доста ме дразнат. А защо светят? Не знам, пример, ако изпревариш с 140, моля да те изчакат малко, за да изпревариш и след това да минат. 140 е максимално разрешена. Нали? скорост. Да, Нали и аз така мисля, да. Да, значи на магистрала има минимална скорост, има и максимална. Да. Ами ние ако се движиме С максималната. или в тази граница и тръгваме да изпреварваме някой. На мен колкото и да ми светят отзади, аз не реагирам по никакъв начин. Да. Ако искат да ме прескочат. Ако Така имат е. възможност. Те всъщност няма какво ти направят. Светкат и това е. Просто се приближават толкова близко, че примерно ето сега. Аз ако се приближа, ето сега ще ви покажа, се приближа прекалено близко до този микробус. Каква видимост имаме в момента? Нищо не виждаме, да. Нищо, нали? Една неравност на пътя или една по-голяма дупка. Влизаме ли в нея? Направо си оставаме там. Влизаме. Да. Но ако си имаме, нали, преди малко си говорихме за дистанцията, ако си имаме дистанцията, виждаме. Това е с изпреварените въжи. Много хора залепват се на бронята на предни и тогава изпреварват. Точно така, да. Това не е окей. И съм ги питал защо. Никой не може да ми даде правилен отговор. Или повечето ми казват, автомобил ми е слаб. Да набера бързо скорост, за да мога да го... Ако има скоростен лост, ще превключиш на друга скорост, Да. нали така? Така е, да. Какво би казал на хора, които ограниченията ги нямат за нищо? Мисля, 140 хубаво, ще караме с 180. Има си места, където могат да развиват по-големи скорости. Има такива писти. В България мисля, че има една само. Пътя не е мястото, където могат да правят такива безумия. Представете си, возите семейството си в автомобила. Имате малки деца. Карате извън ограниченията, над ограниченията карате. Правите някакви безумни изпреварвания. Използвате нецензурни думи в автомобила. Детето какво вижда? Така е, какво вижда? След това, когато порасне това дете, то на кого иска да прилича? Така е. Като родителите си, на мама и на тата. И ето, продуктът вече е на лице. Да, ние го виждаме. Кои са най-често срещаните рискови ситуации в градското и извънградското каране? Които ние, деца вика ти, аз като шофьори, може би се сблъскваме всеки ден. Да, следния пример. Примерно караме по магистралата по-дълго време. Нали? Организма ни свиква с тази скорост по-високата. Да. Искаме да слезем от магистралата. Обаче тялото ни, нали, е свикнало с тази скорост. Ние искаме с по-висока скорост Да си слезем. караме, да. И ако сте забелязали на много места от слизане от магистралите, има дири, мантинелите са изкривени. Това е защото не искаме да намалим дадената скорост. Мисля, струва ни се окей, че влезаме в завоя с толкова, Но не можем. но не можем. Аз искам да се оплача от пътната маркировка на много места. Въобще не става ясно. Колко ленти, къде, какви, на къде ходиш. Значи сега е хубав периода, примерно. Нали? Няма мъгли, Да. няма дъждове чак толкова. Примерно представете си вечер, мъгла, как трябва да управляваме автомобила? Тук то нищо не се... То няма. Няма къде да го управляваме. Аз съм имал случай, влизам отстрани и по шума, когато се смени шума, значи се връщам малко. Да. Ама това не е То караш решение. по слух. Да, не е решение това нещо. Коя е нашата лента? Да. Не става ясно. Ние така е. трябва да си въобразяваме коя е нашата лента, да не навлизаме в нея. И винаги съм се питал, примерно при дадено происшествие, ако дойде полицая, какво пише? Навлязъл в другата лента. Коя е моята лента? Да. Хубаво. Нали, няма разграничение. Това ли е препоръката ти към шофьори, които сега стъпват на пътя и те първо започват да шофират и не знаят как? Знаят какви са правилата, но виждат, че другите повечето не ги спазват. Аз бих казал, Какво им казваш? трябва да бъдат спокойни, на първо място. Трябва да бъдат спокойни. Да се стараят, нали, повтарям, да се стараят, да не се изнервят. Защото един човек, когато се изнерви, той вече разсъждава по съвсем различен начин. Да. И ако ние не се изнервяме, няма да изнервяме и околните около нас. Имал съм случай преди време, не знам дали въобще бях направил нещо. Спира един до мен на светофара и такъв вече, дето се вика, на бъл отива работа. И аз се обърнах, усмихнах се. Той стои ме гледа,
Не знае как да реагира. Той очаква да отвори вратата, да слезем и да се сбием, примерно. Да. Е така, като идва жълтото, спираме ли или минаваме? Можем ли да спрем? Да, това е въпроса. Ще се нахендри ли някой отзад в нас? Ще се изпарзаляме ли на пътя, ако е Жълто зимата? какво означава? Че следва червеното, ама... Нали, да, било редно да премигне някой път и да светне жълто? Да, червено. Преди време имаше броячи на светофари. Да, защо ги махнаха? Удобни ли бяха? Удобни бяха. Ето, има такива моменти, когато трябва да реагираме сега и веднага. За части от секундата да вземеш решение. Веднага трябва да го вземеш решението. Нали, аз съм свикнал да ги вземам тези решения, защото пред нас, когато състезавахме, сега и веднага трябва да го взема решението, а не след 1 или 2 минути. Да. На секундата трябва да вземем това решение. Нямаме време, както се казва, да мислиме. Добре, искаш ли сега да си кажем колко е добре човек да си познава автомобила? Да знае къде е саморезервните гуми, ако има резервна гума, къде седи триъгълника, пожарогасителя. Аз дадох пример със себе си, че наскоро ме спряха едни полицаи във Варна и ми гледаха сира, защото не знаех. Викам, хора, не знам къде е триъгълник, къде е... Нищо не знам. Хубаво е да знаем какво има в автомобила. Защото ако ни се наложи, както каза преди малко за нещо, да можем да го използваме. Въобще имаме ли триъгълник, имаме ли пожарогасител? Годни ли е пожарогасител, защото той ежегодно трябва да се заверява, да се проверява. Това по време на техническия преглед, предполагам, се случва. Дали е пълен, там просто проверяват и констатират. Да. Но наша е отговорността да видим дали е зареден наистина. На тебе налагало ли ти се? На мен да, налагало ми се да използвам, но на състезание ми се налагало да използвам пожарогасители. Имаш ли някакви любими системи за безопасност в съвременните коли, които наистина ти дават някакво предимство, предпазват, предотвратяват? Аз лично разчитам на себе си. Да, то така най-добре. Но за по-младите водачи има толкова много системи в автомобилите вече, че те са в тяхна помощ само. Примерно преди малко си говорихме за лентите, за подаването на светлинна сигнализация и за мигачи. Да. ABS-а. Защо е създаден ABS? Ами да не ни блокират гумите. Примерно ако се засилиме малко по-висока скорост и е мокро, колкото и силно да натискаме педала на спирачката, ние няма да се завъртим на една страна, а тя ще продължи, тя ще върви направо в автомобила и така ще намаля скоростта. Traction контрола, който той е колко газ сме подали в завоя, ако сме подарим малко повече газ, ние ще изтървем завоя и няма да можем да го завиеме. И благодарение на Traction контрола той ни отнема от педала от газта, за да може да останем на самия път, да завиеме. Другото, което е за следението на дистанцията за предните автомобили, това също е хубаво. Всичко това нещо го казвам за хора, за разсеяни водачи. Да. Защо ако нещо се разсеяме и си говорим сега с теб и аз продължа напред, автомобила сам ще спре. Да. Изкуствен интелект за мен нещо такова, естествения. Да. Когато естествения липсва, да. Мисля, че в момента не се е включила нито един път тази система. Да. Защо? Защото сме предпазливи и внимателни. Наблюдаваме всичко, каквото е около нас и спазваме дистанцията, разбира се. Как ще коментираш хората, които имат самочувство, че дори да са пили 1, 2, 3, реакциите им са същите? Аз даже познавам такива, които аз на една бира, на 2 бири, на една водка, няма значение. Има ли някой, който не познава такива хора? Не знам. Аз също познавам такива хора. Аз да ви кажа лично, съм си казал за мене си, на мен си съм си казал, или пия, или не пия. И аз така съм си казала. Или пия, или карам. Да. Едно от двете. Двете едновременно не. Чутимо и това с толеранс, който ни дават 0 и колко. Точно така, да. За мен лично не е приемливо това. Или някой каже, ще пие една бира, но после ще пие една чаша вино, ще мина 2 часа, само че организма не знаеме дали ще изчисти толкова бързо. Точно така. И аз съм на това мнение. Сега преди няколко дни бяха водили 18 годишни, вече пълнолетни, акция на КАТ някъде. Им показват автомобили, които са участвали в катастрофи. Защото истината е, че човек не си представя всъщност какво се случва при един челен сблъсък,
при страничен удар, какво случва с едно тяло при определена скорост, какво е при 50, какво е при 100, кога имаш шанс изобщо да оцелееш. Ти подкрепяш и такъв тип акции като с цел превенция? Аз съм за да им се обяснява наистина на децата какво означава високата скорост, какво означава алкохола, когато се да употребяваш и когато управляваш автомобила. Всичко това нещо ние трябва да ги подготвим за живота вече последствия, а не те да го изпитват, когато им се наложи, с две думи, на техен гръб. На гърба си, да. Тогава, знаете ли, преди време поне бях потърпял една голяма катастрофа в Румъния. Това беше следващия ми въпрос. Ти си бил в такава катастрофа? Да. Около 1 час ме вадиха, докато рязаха автомобила и отвътре автомобила виждах какво е. И тук преди време съвсем случайно бях на едно място и видях купето от автомобила. Стоях и гледах и се чудех как съм оцелял въобще. Дай за гумите нещо да кажем. Че тук винаги се изненадват шофьорите, че е трябвало да си сложат зимни гуми, пък то кога трябва да ги сменяме, трябва ли да ги сменяме, малко се едно така с лека ръка гледаме на тия неща и после на Петрохан се нанизали 20 коли на 1 декември. А ние кога се сменяме зимните обувки? Така е, като стане студено. На колата ни е студено, но благодарение чрез гумите ние имаме сцеплението. Така е. И ние ако нямаме сцепление, все едно зимата да излеземе по джапанки. И да очакваме да сме окей, да. И да очакваме да ни паднем. Нали, няма как да стане. Повечето от хората казват, ама те го дават 15 градуса. Да, но ние когато отиваме сутрин на работа и се прибираме от работа, колко градуса е температурата? Да. А и друго има, че ние мериме температурата на въздуха, а никой не мери температурата на асфалта. Да. Защото де-факто гумата контактува с асфалта. Тя не контактува с въздуха. Непрекъснато изкачат разни видеа на хора, които карат с 200 по магистралата, снимат се, карат тук с кучета, краката отвънка. В смисъл създават едно впечатление, че автомобила е... В едно сме си в хола вкъщи. Бих казал, че тези хора искат да бъдат известни по някакъв начин. Но те не се замислят, че могат да навредят на някого, който е по-неопитен и могат да го стреснат. Давам пример, пак давам пример с магистралата. Аз примерно си карам с 120 км. А ако някой ме изпревари с 200 км, знаете ли какво завихране се получава? Знам. Много е неприятно. Да. Но много малко от случаите може да го видиш в огледалото, че идва този автомобил. И това е един вид стрес, Точно така е. след който ние можем да реагираме с ръцете по някакъв начин. А в 120 км скорост, ако реагираме с ръцете под някаква форма, директно нещо сме направили или сме се ударили. Абсолютно всички тези системи са в, както си говорихме, в наш плюс само. Искам да възобновим този разговор за хората, които все още не са взели книжка, колебаят се, страх ги е, виждат какво се случва на пътища, така това не е за мене. Обаче живота все пак те кара да пътуваш. Не може непрекъснато някой друг да те кара насам-натам. Има ли си безнадежни случаи? Хора, които просто колкото да се опитваме, очевидно не стават за шофьори. По-добре така да си остане, да не са. Или все пак може дори и тях да научим? Да, имал съм такива случаи. Повечето примерно са казали, от този не става, от този не става, от този не става. Аз го приемам като предизвикателство и се старая така да направя, че наистина човек да се научи да управлява автомобила. А ти като кажеш научи, за тебе какво означава един човек да се е научил да кара кола? Примерно дъщеря ми, когато взе книжка, около 3 месеца ни отне, докато на мен ми хареса да стане безопасна да управлява автомобил. Приятели, гаджета, какво ли не, предпочитаха тя да управлява автомобил, отколкото момчетата да... Следващия ми въпрос е, жените или мъжете са по-добри шофьори? А защо трябва да има деление? Шегувам се. Просто ще кажа, защо не си задава такъв въпрос. Аз също съм видял какво ли не. Както и жени има не толкова добри, по същия начин има мъже не толкова добри. И аз така отговарям. Човек иска ли да се научи на нещо, той се научава.
Ти преди малко каза, че си бил в катастрофа, тежка, и си чакал един час, докато те извадят от колата, което е ужас. После как се върнал пак към шофирането, към състезанията, към това да бъдеш участник на пътя като шофьор? Аз също съм преживяла катастрофа по моя вина и след това 5 години не карах. Мен един час ме вадиха, а не че един час съм ги чакал да дойдат. Да. Те дойдоха някъде на около 7-та минута. И аз им казвах къде да режа, защото те бяха повече стресирани от мен. Много е важно в психичното ни състояние. Какво мислим и как разсъждаваме. Всяко нещо се лекува, зависи от самите нас. Как ще процедираме и как ще се излекуваме. Аз искам накрая да благодаря на Volvo, че ни дадоха тази кола, повозихме се хубаво в нея, страхотна е, на мен много ми хареса. Това е изцяло електрически SUV, проектиран в смисъл за бъдещето и за безопасността на всички в автомобила, както и извън него. Наред с всички камери и ултразвукови сензори, автомобилът е оборудван и изграден лайдър, който вижда пътя при всякакви условия, включително в тъмното, с цел предотвратяване на инциденти. Отделно от това, автомобилът има система за разбиране на водача, тя следи за признаци на умора или разсейване и при нужда може самостоятелно да спре колата. Именно тази система беше обявена от Time за едно от най-добрите изобретения на 2024 година. На тебе ти благодаря за всичко, което ни разказа, за всичко, което ни показа. Много ценно беше за мен препоръката ти да бъдем спокойни, защото аз очевидно съм по-реактивна и ще гледам да я спазвам още от сега, когато тръгна. Някакви последни думи от теб към хората, които сега ще се качат в колите си. На мен също ми допадна много този автомобил. Да. Ти сама видя, че когато сме спокойни, управляваме автомобила по съвсем различен начин. Така е. Ако сме изнервени, вече съвсем различно го управляваме. Така че препоръката към всички е, нека да бъдем по-спокойни, толерантни и да не се изнервяме, защото когато сме изнервени, както видяхме, не сме ние просто. Да, стават грешки. Да. И да не се правим на автомобилни състезатели, защото ето ги автомобилните състезатели. Не, има си определени места, където може да си излееме адреналина. Точно така. И да се върнем по-заредени, спокойни и удовлетворени. Да, и който иска да се научи, да надгради, да стане малко по-така уверен в способностите си, ти и твоите колеги са на среща. Разбира се, за това е създадена тази академия. Супер. За такива, които имат желание да надграждат, независимо дали за нормални условия, когато управляват автомобила, или малко по-екстремно. Аз ще се възползвам и също ще бъда една от вашите ученички. Сега ти казвам чао. Благодаря ти много. И аз благодаря. До скоро. Чао. Снимка си направим накрая. Айде, да. Пред колата, да си имам и аз и... Имаш и финално заключение. Ох! Добре. Това ми го дръпна само. Нормално. Защо? Защото мисля, че се удариме тук. И виж колко е тясно тук. Човече, направо ме задуши, разбираш ли? Залепи ме за седалката. Как се страскаш? Ти не ставаш за навигатор? Не ставам, да. Нали, при всяко едно такова нещо и реагираш. Защото аз си седа и си управлявам си колата и аз. Успоредно с тебе. Аз мисля, че това не е толкова жизненно важно. Да. Да знаем кое е ляво, кое е дясно. Примерно аз много неща... Най-накрая го чухме това нещо. Слава Богу. Много неща. Това много ме дразни. Значи ти спираш да изчакаш човека, другия не спира. Защо? А защо трябва да се дразни?